То има всякакви различни видове емоция, смисъл, щастие и така нататък. Никой казва, че той трябва да е ревно и само да се добира до мене, когато е нещастен или тъжен. А за всякаква емоция, смисъл, точно ти така. Да го усещаш този човек, да бе общо взето всичко. Жените обикновено обясняват как искат мъжа пред тях да уязвим просто. Не. Не, защо? Както аз мога... Ти искаш да го видиш в най-слабата му... Не, аз искам да получавам тези неща, които мога да му давам и аз. Искам... Аз му давам... И аз искам да обобщя. Може, само един пример ще дам, който е irreversible. Загубваш родител. Единственият ти родител. И имаш само един човек срещу тебе и това е жената до тебе. И ти пак няма да покажеш емоции и да споделиш този момент с нея. Крайност. Никога да не ревеш. Казвам, никой... Ма, това смисъл, каза и аз заради това те оборвам, защото не за мен е emotional maturity, да, както каза ти, контролираш си емоциите, но по някой път да се отдадеш на тях и да ги изчистиш, т.е. изреваваш се, затваряш е... страницата, оттаваш да минаваш, е пак е emotional maturity. Да се стараеш да анализираш тези емоции, но, но не пред жена ти да ревеш. Не казвам, че никога да не се случва. Казвам, че прямо децата ми ако умрат, много ясно. Баща ми и майка ми като умрат, сигурно също ще разрева. Обаче аз се стремя в 99% от случаите тя да ми вижда като човек, който е в пълен контрол на емоциите си, действа по най-рационалния логичен начин, независимо как се чувства. И ако има някакви проблеми, да умее да ги решава и да дойде, да дойде после при тебе и ти каже, скъпа, така... имах тези проблеми, солва ги, дава ти им само. Та жена е до тебе 24/7. Тя те вижда всеки ден от седмицата и знае много добре ти зависи как може... Говориме за дълга сериозна връзка, брак, нали? Това уточнявахме до сега, не говориме за 2 месеца чуки бек. Тя те вижда и знае кои са ти силните страни на характер. Знае ти каква скала можеш да бъдеш. И знае, че тоя момент на сълзи е момент. Наистина, ти имаш нужда да рестартираш. Време и... Ама да, ама вие така... Ти за 30 години съгласен съм. Е, това е... Да не ме види, да не загуби респект жената към мене, защото еди какво си. Някоя твоята жена не има да ти искам жена ти, трябва да може да бъде и жена ти. Тук това е за жените много важно. Че... Ако искаш наистина да си партньор на някой, ти трябва да си готов да го видиш в най-високия му момент и в най-ниския му момент. Трябва да си готов за това. И това ще заздрави връзката ви. О, никой да, не казва, няма да я разруши. Ти според мен мислиш, аз съм мисля, че ти мислиш по този начин, че за да една жена да те уважава, да сте щастливи и да имаш това семейство, че ти трябва да си мега-мега мъжа. Но ти в същото време може да имаш и тия неща без да си мега мъжа и без да си супер силен и без да ревеш. Мисъл, някакси се едно... всички искаме алфа мъже. Еми да, но... Алфа мъжа не плаче всеки ден. Ама, не всеки ден. Никой не е казал всеки ден. Не покая така, що веднага Добре. Не става просто всеки ден. Кой кога говори тук с емоционалност, когато се случва всеки божи ден, ти се събуждаш, пускаш една сълза. Това, което исках да кажа, е... Нито ти джуджвам или нещо от сорта, но поне моето наблюдение за тебе, че ти искаш... мега-мега много да си. Смисъл, най-високото да си, най-успелия да си, най-лошото, което няма лошо. И си мислиш, че ако не си най-мегата, няма да те уважават. Което не е така. Една жена може да те уважава и без да си мега, и без да си най-добре. Ако и без да си Андрю Тейт. На някой стан, аз на моя подкаст ще кажа на моите хора, които ме гледат. Ама ти като викаш хора, да, трябва да слушат тя като гледа точно и сам. Не воля слушам. Има още един въпрос, да слушай. Аз разслушам. Има още един въпрос, но не се съгласяваш. Всъщност, аз не съм си казал нието. Не, не си. Никога не се получава. Ама да, искам да обобщя, защото аз излязах някаква се, но изобщо не искам мъжа ми да ме занимава. Той не ми е мъж, той там си има някакъв живот. Малко така излезе, да. Да, малко така излезе, ама даме, защото не мога да се доизкажа от половин час. Искам да кажа, че ако той се разплаче, защото е станала някаква голяма трагедия, смисъл, или се разделяме, нали, аз нямам против това. Имам против това, примерно, де да знам, ще дам пример не с деца, ами с куче, кучето да го блъсне кола и ние, аз да се разплача, и да изпадна в паника и той да се разплача и той, и ние двамата да плачем заедно и никой да няма решение на проблема в този момент. Може би аз ще се разплача, може би не знам, но той трябва да е човека, който...
ще има бързата реакция. Отивам, взимам кучето, вода го на лекар, да. Оправят се нещата, после вече могат, де да знам, да пусна една сълза. Пак не съм окей да плаче супер много, все едно кучето е и умряло, нали? Но той трябва да е спокойния човек, който може да реагира адекватно в ситуацията, докато аз съм в някаква паника. Другото, което, да, и другото, което исках да кажа, за това, което, нали, че ако той бизнеса му е фалирал и след 4 месеца, нали, аз чак разбера, аз съм съгласна и нямам, и бих искала, нали, той да дойде да ми каже, абе, нали, нещата не върват така, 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 така. И ние заедно двамата като семейство да потърсим някакво решение. Ако той успя да се справи без да ме напрегне и без да ме притесни, супер. Но нямам, имам против това той да дойде, да ми каже, о боже, бизнеса пафалира, ние сега какво ще правим и какво ще ядем. Това имам против. Аз нямам против ние да обсъждаме нещата и той търси моята подкрепа. Имам против той да плаче срещу мен без решение. Това имам. Ема той ще се опитва до теб, за да стигнете до някакво решение. Или да. Нали за това си има подкрепа? Да. Да. Може ние да търсим, може пак не се изказах право. Ние да търсим двамата решение. Да, но той да седи и да ми плаче и да ми казва, о Боже Господи, чакай, какво ще правя, какво ще правя. Не съм окей. Ема ти ако нямаш против да си му подкрепа, съответно няма да имаш против да дойде да поиска. Тя има, тя това каза, тя иска да му е подкрепа и ще е подкрепа, да. Няма но да е срещу него, но не да му дребе. Имали сме такива ситуации, нали, точно е ставало въпрос за бизнес, дошъл е, казвам, така. Обсъдили сме, но никога не е плакал. И за мен да се разплача, че не му върви бизнеса, да. Не е адекватно. Или аз да се разплача, че моят бизнес не върви. Може би дадохме пак грешни примери, да. Някакви такива примери, които да. Сега обаче се обобщи. Другото, което е едно много яко изречение от Джордан Питърсън, на който ще ходим между другото с Неделчо, ще е много яко. Я ще хода. Ще се видим там. Да, но не го слушаш малко повече. Аз не го слушам много Андрю Тейт. По-малко Андрю Тейт, повече Джордан Питърсън. Повече Джордан Питърсън. Просто не си го слагам на сърце. Ай, сега ти го кажа. Едно от много яките реплики на Джордан Питърсън е за мъж, ти като мъж да се стремиш да си най-силният човек на погребението на баща ти. Ти да си там камъка. Да. Това ти е стремежа като мъж, ти да си там и докато другите, защото докато другите, нали, са емоционални и реват и така нататък, ти да си човека, на който могат хората да могат да дойдат и да буквално да се подкрепят към тебе, те да могат, както кажа, камъка, тяхните емоционални вълни да са върху тебе. Да, и като мъж, това ти е отговорността да си този мъж. Ти да си единствения или не единствения, но да си силна фигура на погребението на баща ти. До така степен и го дава като много адекватен пример. И аз имам подобна случка, където баба ми щеше да умре, буквално беше припаднала, леля ми беше там, още някои други хора, които от нашето семейство бяха там. И буквално, аз даже не съм го мислил, аз просто всички докато реват, аз просто бях човека, на който те можаха да се подкрепят, защото аз не ревах. Защото аз бях този камък, който баба ми ще умира пред мене. И аз съм човека, който е успял, аз осъзнавам какво се случва. Аз съм го супресиран тук вътре и да не дам да мисля да съм уязвим. Не, аз съм напълно съзнан с емоциите, които аз преживявам, обаче аз знам, че в момента те имат нужда аз да съм камък, както жена ми в бъдеще ще има нужда аз да съм камък. Ако 3-4 пъти се разрева, защото приема някой мой роднина е умрял, окей. Но генерално аз съм камъка и аз към моята жена да разчита, че аз съм камъка. И добре, не хубаво, да, защото е да ситуация, в която не успееш и да и жена ти тегли една майна, по-добре ли ще ти е? Отколкото ако ти бъде подкрепа в такъв случай. Ама нали това ти казвам, че няма как да знаеш жената как ще реагира. И това е съвсем друг аргумент. Не знам дали разбра това, което току-що казах за мъжете. Аз съм съгласен. В идеалния свят ще е супер, супер, супер яко и брутално да мога всеки ден, когато искам да си рева, да си рева и тя да ми се... Да се гушкаме ползва да правим секс, да ми кажа колко сме яки и аз да си рева всеки ден и тя да не губи уважение за мене. В идеалния свят съгласен, но в реалността не е така. Ма затова ти казах в началото, ние с двамата с тебе седим в една стая face to face и ти няма да се почувстваш вънерабъл с мене.
face to face в една стая, да бъдеш себе си. Затова, защото ти, ми, ти даде примера за погребен, там, там са много хора, всички гледат. Но трябва да си с човека до тебе, който си избрал, да си прекараш. Добре, аз съм с жена ми, с човек, добре, да, който ако... до мен и нейния баща умира. Двамата ли ревем или само тя ако реве? Ти няма, ако ти като жена, като, като уязвимата, ти няма този момент, на кой да се облегнеш, ако и той изпадне в същата паника, в която изпадаш и ти, какво правим? Само искам да кажа, че и двата примера, и двата примера, които дадахте, нали, това, за куч... това са супер примери, и това за кучето, и това за баба ти, което се е случило, това са моменти, в които ти трябва да имаш кризисен менеджмент. Тоест, ти, ти трябва да можеш да реагираш в такива ситуации. Супер за съм мъжа да го има това. Супер за съм жена. Аз съм била в такава ситуация с мъжа ми. Аз съм човек, който съм много добра в това. И принципно, мога да поспора, ако изобщо някой е срещу това, че жените това го имат много в себе си. Ние сме много добри в crisis management. Мога да, добре, можем да поговорим за това, ако искаш. За... Не е така. Не, добре, както и да е, просто казвам, но това са две различни неща. Тук говорим, принципно, ако хвана вашите ситуации, кризата е преодоляна, това е някаква супер голяма емоция, голямо тегло, което се е случило в този момент. След това, както каза тя, като се преберем вкъщи, аз съм окей, той да, той да каже, нали, вау, това беше, нали, много стресова ситуация и да го видя, нали, долу, нали, дори ако трябва, както тя каза, за да се освободи от стреса си, да, нали, да, да пророни няколко сълзи. Супер, окей, съм с това. Ние сме се справили с ситуацията. Имала някаква голяма емоция и след това тя просто трябва да излезе.